Здравейте, приятели на Rockstar Games, аз съм Дидо и днес започвам новата поредица на GTA San Andreas. Героят, с който ще играем, се казва Карл Джонсън. Прекарал е доста години на северното крайбрежие или на южното, не помня точно, извинете. Но сега се връща обратно в градът Лос Сантос, защото майка му е починала. Мисля днес в този епизод да изпълня първата мисия на GTA San Andreas. Леле, този човек беше доста ядосан, защото го блъснах. Това е гетото на Гроув Стрит. Ето тук е гетото всъщност. Ето тази сграда. Big Smoke. Така се казва първата мисия. Sweetie Kendall. Качете се на колелото. Трябва да следвам тези сега с колелото. За да карате колелото по-бързо, натискате доста пъти W. Тази кола, която идва, ето тази с бясна скорост. Да не казвам с бясна, де. Ето тези ще почнат да ни стрелят, защото са хора на балас. Сега съм много далеч от Суит, трябва да стоя близо до него. Леле, точно след нас са. Ето ги приятелите. Big Smoke, Ryder и мисля, че Суит. Да, и Суит. Да, познах, кола на Балас е. Всъщност Балас са нашия заклет враг. Те са доста голяма банда, които дори като минеш покрай тях вадят автомати, пистолети и почват да те стрелят. Не знам защо, какво толкова са им направили Гроув Стрит. Дано да не ги видя до края на мисията. Тези с колата. Извинете, че се блъснах. Но като ги търся ги отзад и не си гледам пътя напред. Защото не искам да ме убиете да фейлна мисията. Това ще бъде доста гадно. Първият ми клип на GTA San Andreas и аз вече се провалям в мисията. Ето ги пак тези. Без да искам, фана грешен път. Трябва да стоя до Райдър, защото в момента съм много далеч. Те се опитват да ме стрелят. Но аз все повече газ давам, трябва да отидем в червения кръг. С колелото. Ето, готово. Ето, мисията е успешна. Сега ще сейфвам. Сейфвам, значи да се запазя играта.
По-късно като изляза и вляза пак да мога да я продължа. Готово. Това беше всичко от мен. Довиждане.